мъжа си навсякъде, където тя си иска. Ама сега всичко ли трябва? Аз нож ли бе? Усмивката ти е слънце, не забравяй това. И ако някой ден ти омръзна от дъжд и мъгли, просто се усмихни. Обещаваме, че ако шоколада и колата ще ти изпращаме ежедневно хулец. Благодаря. Криси! За хипогликемия! Това е документ! Криси тя от 2 мера да имаш много добре работа. Тук всеки му е позволено да прави каквото аз искам. Но въпреки това, за нас беше огромно удоволствие да направим каквото ти искаш. Благодаря. Леле, много е смела тая. Ама иначе ми е гадно. Всички хора се делят на две категории. Такива, с които е лесно, както с тях, така и без тях, и такива, с които е трудно, а без тях е невъзможно. Да кажем, че без теб ще ни е трудно, ще изглеждам, без теб ще е направо невъзможно. Много сте сега! Може всеки път си мисля дали има микрофон на ръката. Нямаме! От нищо мога да направя обяд, прическа, скандал. Мога да изкарам буклука, акълъти, въобще съм изключително способна момиче. За кое? Давайте сега вашето другото! Другото! Къде е това? За способната момиче. Чакай сега другото. О, Евгения! Айде сега. Или аз. Айде ти. Я да видя. Да се пробва. Трябва да се облечем. Аха! Трябва да се облечем. Да се пробва. Абе, вие сте от каша. Не е от каша. Вие малко сте от каша. То, рибата мирише от към глава. Така, хареса. Това тия са ги виждам. Подобаващо да се готви. Айде да накъси. Давай нататък и другото. Чакай да им го сложи първо. Добре, така, знам. Така. Не, има още. Да. Добре, чакай сега. Чакай да ме. Много бързо да слезеш от сцената. Ама то снимки точно. Нашият сте първи. Няма добре позициониране. Дайте сега. Не трябва да ми излагаш. Але, майка. Дръж фронта. Обаче не ни вижда. Аха, на светлина. Да, ето и точи. Така. Мали е ползваш и по предназначение, ако искаш. Може само за защита. Или за нападение. Разкажи ми за историята на ансамбъл Пирин за турнето ни в Америка. Което не в Америка? Ансамбъл Пирин за турнето в Америка. Да, ужасно. Кратце. Какво да ни кажеш? Кратце. Чакай да се... Пробързичко. Але, майка. Не се огъни шупел му ти. Але, майка. Да се огъни шупел, моето момиче, не може така. Какво правите ви? Аз какво ще ви правя, Петър? Аз какво ще ви правя? Имам. Един петък имам. Така, голям, малко ми е. Але, майка. Какво е сега? Тя се отлепва, бе. Аз да ви кажа да имаме каква слуша. Ето, какво става. Не, бурките са забранени. Сега извиняй много. Сега извиняй много, ама... Да помня, Кратце, турнето, айде. Ансамбъл Пирин дигнането в щата. И решили да спрат в един магазин да се обатяват. И всички отиват и гледат най-ефективно. По $1. По 50 цента, нещо такова да хапнат в автобус и отиват на концерт. И
нашите един вика страшна консерва, вика с месо, супер, яка, $1, кутиите всички купуват. Целият само си купуват такава консерва. Без изобщо да гледа за какво стане това. И по едно време тръгват вече автобусът, тръгва всичко точно. Пита шофьора, искаш ли торта? Не, no, те. Ама не, искаш ли ме, хапвам да видиш, много е хубаво. Моля ми, ау. Вика, какво алкаш бе, ки ядеш или няма да ядеш? Ако не ядеш, айде. И така, по едно време пътуват там в определения град за концерта и почва. О, мене ме боли корема. И мене ме боли корема. Тук моля се спира за туалетна не става. Отиват на концерт, почва концерта. Почва да пее певицата. Знам, а какво беше? Яница, пътя сбъркам. Яница! И какво стана? Туалетна. И накрая какво стана? Купили си храна за почти копа.